Здравейте! Днес ще ви покажа с малко повече подробности един много интересен малък радиоприемник. Първо искам да благодаря на абонатите на канала за това, че ме подкрепят. Тези, които все още не са абонирани, може да го направите. Ще ми дадете доста добра мотивация да продължа да правя видеота и да ви показвам интересни неща. Радиото, за което ще говорим днес, е китайско портативен радиоприемник, много обхватен, който на пазара се предлага под няколко различни марки. Моята в случая е Henrong Da, модел HRD747. Така се случи, че когато търсих да си го купя този приемник, точно това беше с най-добрата цена. Не, че съм търсил конкретно тази марка. Радиото идва в една такава семпла картонена кутийка, на която интересното е, че тук отзад са дадени всичките характеристики и обхвати. Няма да говоря за тях подробно, за да не се пълни видеото с скучна информация, но може да си сложите на пауза и да разгледате. Също така в комплекта има слушалки и връщица за ръка. Честно казано е полезна, защото примерно при мен аз го взимам това радио, като се разхождам с кучетата, и много пъти се е случвало да ме дръпнат по-рязко и евентуално да има риск от изпускане на приемника. Също така има доста добро и подробно описание, което, ако решите да си купите такъв приемник, е много полезно. Радиото има страшно много функции, които някои от тях не са интуитивни. Трябва да се прочете кое как се прави. Аз все още не знам наизуст всички функции, не ги ползвам. Има слип таймери и други разни, които първо, че за момента не ми трябва, второ не са ми чак толкова необходими. Към комплекта има една такава текстилна трубичка, която я ползвам, защото запазва радиото доста по-добре. Така, ето го и самото радио. С изключително малки размери и тегло е. Сега да не робя пак да видя точно колко е, но да кажем около 10 на 5 см с дебелина около сантиметър и половина. Използва батерии тип телефонни от старите Nokia BL5C. Презареждаема. Имам някои резервни, не се притеснявам за батериите. Издържа доста дълго време, конкретно не мога да кажа, но работи часове, нон-стоп, също така в режим изчакване. Може да изкара седмици, предполагам и месеци. Какви са му функциите? Най-общо казано, радиото приема в ултракъси вълни обхват, приема средни вълни, дълги вълни, къси вълни, абсолютно всички обхвати, включително и радиолюбителските. Приема Airband, приема също така CB, Citizen Band. Лично аз на CB не съм успял да хвана нищо. Може би не съм достатъчно, настоятелен. Но на останалите вълни успях да хвана. На ултракъси хваща доста станции. На къси вълни, особено вечерно време, е пълно. Средни вълни също. Радиото има памет. Колко станции точно не помня, но са много. Като настройки може да се настройва стъпката на настройка на честотата, също така
ширината на приемания сигнал, което е много полезно, особено за къси вълни. Може да филтрирате доста по-добре звука или ако слушате радиоприемане на морзов код, може доста да се изчисти. Има отзад една скобичка, която не може да се каже, че е скоба за колан, по-скоро да се закачи в джоба да не изпадне. Зарежда се през USB-C порт. Дали е бързо или бавно, това относително за такъв тип устройство не е толкова важно. Настройката на честотите може да става по няколко начина. Автоматично при натискане и задържане на някои от бутоните. Ръчно отпред и отстрани има копче. Първоначално си мислех, че няма нужда от такива два начина за настройка. Последствие се оказа, че е доста удобно, защото тези два начина могат да се настроят, да променят с различна стъпка честотите или примерно тези два бутона да променят запаметените станции, докато с този да се извършва някаква малка финна донастройка. Успял съм да хвана няколко волмет станции, така да се каже. Това са такива авиационни метеорологични станции. Също така успях да хвана няколко военни метеорологични станции. На Airband успях да се закача за нашето близко летище и да му слушам ATIS станцията, която е летищната информация, плюс радара на кацащите, но там много рядко се чува нещо. В момента мога да покажа, това е ATIS станцията на нашето летище. Излъчват постоянно повтаряща се метеорологична информация, както и информация за честотите на радара на пристигащите самолети. Като обобщение, какво мога да кажа? Радиото е лично за мен е много подходящо за носене на разходка. Не е много голямо и тежко за носене в ежедневна чанта или чанта за евакуация или дори за ползване вкъщи. Определено има някои компромиси, не е перфектно, но за да изпълнява толкова много функции няма как да няма компромиси. Препоръчвам го на всеки, който иска да си разшири системата за подготовка или най-малкото да има нещо вкъщи за екстремна ситуация. Антенката не се сменя, не се мести, но това е проблем, който се решава лесно с една външна антена. Има такива с клипс, закача се и няма никакъв проблем. Като цена не си спомням точно, но мисля, че аз го взех от AliExpress на стойност около $60, като или 40, губи ми се вече, но очаках да направят някакво намаление и тогава си го взех. Както казах, определено го препоръчвам. Всеки, който иска да си вземе радио, което е така по-широко функционално, това е изключително подходящ модел. Благодаря ви за отделеното време и до скоро! Startup and clearance. Contact Suzani Tower on 11.605. You have received a disaster.